Александър Маккуин е един от най-интересните феномени в модния дизайн на нашето време. Наричан от едни английския Жан-Пол Голтие, а от други новия Галиано, днес той е поредната ярка звезда на модния небосклон. Стилът му – естетизирана еклектика, родена от смесването на субкултурата и класиката в облеклото, особено импонира на младите генерации, които, както обикновено, предпочитат да обърнат гръб на луксозната зализаност и на зализания лукс и да се поклонят пред ултара на своите неизменни фетиши – бунтарство, неконформизъм, неподправеност в мисленето и поведението. Верен ли е пътят избран от Маккуин? Кое характеризира най-добре маниера на неговата работа? Какво мотивира избора му за главен дизайнер на прочутата модна къща Живанши? Днес от игла до конец ще навлезем в творческия свят на Маккуин. Ще усетим гравитацията на необикновеното му изкуство. Ще се опитаме да откроим мястото му сред останалите големи в световния моден дизайн. Желая ви приятно гледане! Ревю на младия, но вече извънредно популярен стилист е своеобразен спектакъл, включващ необикновено пространство, оригинален мизансцен и естествено запомнящи се с предизвикателството и авангардния си шик облекла. Той е един от любимците на британската модна преса. Творческата му биография е не по-малко екзотична, отколкото външността му. След 3-годишния си чирашки опит на Савил Роу в Лондон, Маккуин се занимава с изготвянето на костюми за киното и телевизията. След това започва да помага на японския дизайнер Кожи Тацуно. Известно време е без работа, след което заминава при Ромео Джили в Милано. После преподава в Сейнт Мартин, докато прави бум със своята супер авангардна колекция, която е откупена от Изабела Блоу, издателка на английския Vogue. Трудно е да се осмисли творчеството на Александър Маккуин, без то да бъде поставено в контекста на съвременната световна мода и по-специално на дизайнери като Вивиан Уестуд, Джон Галиано, Жан-Пол Голтие. Техните образци символизират най-артистичното течение в изкуството на модния дизайн и са уникални в опита си да разкрият дълбоко естетическата и театрална същност на стила в облеклото. Какво възприема Александър Маккуин от екстравагантната стилистика на кралицата на пънк-модата Вивиан Уестуд? Може би умението да запазва иронична дистанция спрямо околния свят и безумието на еснавското съществуване, или способността да съединява народната култура, вкуса на плебса, с изисканите маниери на аристокрацията и висшата класа, или пък това, че и той, подобно на великата си предходничка, се вдъхновява от културата на опадъка, от регресията в изкуството. Другият голям ас на съвременния британски моден дизайн, Джон Галиано, е не по-малък пример за подражание. Пример, който Маккуин следва по-скоро интуитивно, отколкото целенасочено и епигонски. Общото между тях е, че и двамата познават отлично историята на живописта и получават вдъхновение от минали епохи и екзотични култури. Сходен е и произходът им. Галиано е син на водопроводчик, а Александър Маккуин – на шофьор на такси. Всичко това, характерният и за двамата стремеж към естетизация на скандала и опоетизиране на творческия бунт, редом с единството на свежарско мислене и изключително талантливата реализация на идеите, предизвика специалното внимание на Бернар Арно,
собственик на модните къщи Кристиан Диор и Живанши, и поканите към двамата да ги оглавят. След едногодишното пребиваване в Живанши, от есента на 1996-та, Джон Галиано премина в Кристиан Диор, а неговото място бе заето от прекусилия ла-манша Александър Маккуин. Оправдана е и още една асоциация в авангардната нагласа на Маккуин. Тази с творчеството на ужасното дете на модата, Жан-Пол Голтие. Александър откровенно се възхищава на провокациите на Жан-Пол, респектиран е от задълбочаващия се унисекс в неговите модели и е съпричастен към несекващия дуализъм и стремежа на френския дизайнер да смесва и разбърква в общ коктейл различни стилове от съвременната и от миналите епохи, правейки дълбок поклон пред андрогинията и травестизма. Камерата и микрофона на Нова телевизия неведнъж са имали възможността да документират не само ревютата на Маккуин, но и интервюта с него. Първото ни запознанство стана през 1995 година в Кейптаун, Южна Африка, където се провеждаше заключителният етап от световния конкурс за млади дизайнери за наградите на Смирнов, а Маккуин бе поканен като член на представителното жури. Да чуем отново мнението му за модата, авангардизма, състоянието на дизайна днес. Вашето друго име е лошото момче на Англия. Обяснете защо. В Англия ме наричат лошото момче, защото не следвам тенденциите, а следвам собствения си път на развитие, на дизайн. Стилът ми е шокиращ и екстравагантен и мисля, че хората харесват това, защото им дава усещане за освободеност. Също както в този конкурс, където всичко е много авангардно, въпреки че някои от дрехите могат да бъдат носени. Каква е вашата концепция за модата? Хората обича да казват, модата е изкуство, модата е конфекция, модата трябва да става за носене, модата е еволюция, всеки сезон се променя. За мен обаче стилът е водещ. Личният стил на всеки от нас е важен. Независимо дали двама души избират една и съща дреха, важен е начинът, по който я носят. Затова и стилът е нещо лично. Каква е вашата дефиниция за авангардния дизайн? Той не се побира в представите за нормалното, той е по-разкрепостен. Това е артистично течение, това е мода, която показва усещането за време, за промените в бита и в политическия живот. Авангардът не означава да направиш костюм, колкото и добър да е той, а цели да промени представата за това, каква мода би трябвало да бъде. Това е усетът за различното, извън нормалното, новото. Какво е мнението ви за съвременната мода? Какви са основните тенденции? Дизайнерите се лутат по кой път да поемат. Мислят, че тенденцията е глобалната посока, в която трябва да се върви. Днес се връща модата на 60-те години, което според мен е много скучно, защото сега сме в 90-те и не виждам смисъл да се връщаме назад към 60-те. Мисля, че днес дизайнерите са много объркани по кой път да поемат, защото не знаят какви дрехи ще се носят през 2000-та година, например. Модата е бавен, еволюционен процес, също както всички други, като политиката, например. Затова промените стават бавно, а да правиш промени означава и да грешиш. Какво е взаимоотношението конфекция висша мода? Според вас, има ли конфликт между тях? Това е проблем по-скоро на потребителя, отколкото на дизайнера, защото днес цените са много високи. Когато някой си купи яке за 700 лири, той иска да е сигурен, че никой друг не носи подобно на неговото. Иска да е сигурен, че носи на гърба си 700 лири. Каква е връзката между субкултурата и модата? Има връзка и тя е много важна. Моите клиенти виждат крайния продукт, но преди да го направя аз съм усетил атмосферата на Лондон и съм я трансформирал в модата. Вие сте известен с това, че подбирате странни места за своите модни ревюта. Бихте ли обяснили как се спирате на тях? To the place of the fashion shows.
Мотивираме атмосферата на всяка от моите колекции. Според моделите си подбирам и мястото, където трябва да бъдат представени. Понякога сцената трябва да е мрачна и загадъчна, друг път светла и слънчева, така че моделите да заговорят. Ревюто е като предмет на изкуството. Трябва да го покажеш там, където публиката най-добре ще го почувства. Изборът е въпрос на усещане. Какво ви вдъхновява най-много? Всекидневието. Това може да е някой от улицата. Бизнесмен, пиещ кафе, може да е двойка хомосексуалисти. Всичко и всички са в състояние да ме вдъхновят. Какъв е вашият личен стил на обличане? Като скитник, така ми е най-удобно. Какво е впечатлението ви от това състезание? Безспорно това е топ състезание, защото участват хора с различен произход и култура. Във всяка страна модната индустрия е различно развита, а моделите отразяват действителността. Мисля, че това е много интересно. Някои от състезателите представиха наистина добри неща. Има и много грешки, но това е естествено. Какъв е смисълът на такива състезания, като международните награди за мода Смирнов 95-та? Мисля, че смисълът на такива конкурси е да се събират заедно хора от различни страни и националности, за да се опознаят и обменят идеи. Какво ще кажете за вашите клиенти? Не ги познавам лично. Сред тях е, например, Мадона, но повечето не ги познавам. Това са хора различни, от улицата. Не ги познавам. Различни хора купуват моите туалети. Какви са пожеланията ви към нашите зрители? Нова телевизия. Ще се радвам да се запозная с тях. Едно от най-силните преживявания, които съм имал в света на уникалната мода, бе ревюто на McQueen в Christchurch, Лондон, където той показа, че е не просто експериментатор и формален трикаджия, а творец от висока класа. Доказа, че амбициите му да бъде сред най-добрите в жанра са с съответното покритие, а модата му с основание може да бъде определена като оригинална, ефектна, артистична. След малко нашата камера и микрофон ще ви пренесат отново в Лондон, където по време на британската седмица на модата Александър демонстрира екстравагантната си колекция, превърнала се в апогей на прегледа. Това бе и мига, от който McQueen овладя британската авансцена на модния дизайн. Уверен на своя принцип да прави неординерни и оригинални като избор на пространството ревюта, Александър McQueen този път се бе спрял на Christchurch, старинна църква в Spitalfields, източен Лондон, която трябваше да бъде поне тройно по-голяма, за да побере всички желаещи да влязат. В късната петъчна вечер тук се бе стекал най-авторитетния моден свят в града на Темза. И имаше защо. Александър McQueen показа мода, която съчетаваше при това успешно класическия чар на уникалната, на висшата мода и свежата непривичност и младежкото непокорство на уличния стил. Облеклата, лансирани от него за есенно-зимния сезон на 1996 и 1997 години, бяха издържани в сложна и натоварена с много символи и метафори стилистика. Дискретни или натръпчиви щампи и релефни изображения кореспондираха с религията и сред тях разпятието заемаше централно място. Моделите на голямата надежда на английската авангардна мода са вдъхновени от много източници.
от картините на фламандски художници от преди 6 века, от Светото писание, от различни фрагменти на окултния свят и естествено от днешното време, раздирано от противоречия, насилие, безумни действия и абсурдни постъпки. Самият творец признава, че в основата на неговите произведения е залегнало предчувствието за това, което публиката иска от него. Мисля, че хората сега желаят това, което им предлагам. Те не искат да гледат по ревютата облекла, приличащи на техните, но онези, които купуват от евтините магазини. Аз съм противник на минимализма и тъкмо затова обичам еклектизма. Александър Маккуин покорява не само с оригиналната сценична постановка и избора на място. Странни, но в никакъв случай неприятни усещания предизвикват неговите модели. Тройката им е подчинена на цялостната концепция. Шармантна смесица от различни стилове, флирт между околите тела и материите. А платовете гравитират около традиционните материали, като се започне с античната дантела и брокатът, и се стигне до агнешката вълна и избеления деним. На въпроса, който мнозина навярно ще зададат относно приложимостта на показаните облекла, може да отговорим с думите на обзървър. Маккуин се е създал авторитета на дизайнер, предлагащ облекла, които са перфектни от гледна точка на тяхната неносибилност. При показването на новата мода особено важни са мненията на участниците и на присъстващите познавачи. В Крайстчърч, непосредствено след приключването на ревюто на Маккуин, успяхме да разберем мненията на някои от тях. Наистина е много вълнуващо заради атмосферата, дрехите, музиката. Изобщо всичко е чудесно. Мисля, че беше много красиво, решено, добре сценично. Обичам специфичното, типично улично усещане, което лъха от колекцията му, от неговия викториански дух. Това бе Филип Трейси, най-лудият шапкар в света. А сега ще научим и впечатлението на Изабела Блоу, ексцентрична и фамозна особа, неизменна част от английския моден хайлайф. До неодавна редактор на британския Vogue, на времето тъкмо тя откупи първата колекция на Маккуин, за да подпомогне успешния му старт в модния бранш. Много ме развълнува не само защото беше в църква, където атмосферата е сакрална. Приветата на Александър има всичко. Тях цели духа на улицата, на живота, на смъртта. Той е всеобхватен. Не спира очи само на красивото, а на всичко, за което може да се представи човек. Вие гледате Нова телевизия. War and Peace. Това е послание за мир. Мисля, че религията и фанатизмът са причината за всяка война по света. Погледнете Босна, Югославия, Сомалия, проблемите с евреите, мюсулманите и изобщо всички воюващи. Александър Маккуин вчера и Александър Маккуин днес. Каква е разликата? С времето ставаш по-зрял, израстваш, научаваш повече. Творчеството по принцип е процес на натрупване на познания и умения. Какво бихте казали за материалите в тази колекция? Кашмир, алпака, коприна, различни видове вълна, монголска, агнешка, изобщо всички тъкани, за които успях да се сетя. Защо проведахте ревюто в църква? Защото тук намерих успокоение, приемайки баптизма преди около 20-ти години. Това е. Тук хората идват да се молят и причастяват, а и идеите ми бяха свързани с религията.
творчеството на Александър Маккуин е показателно поне с три неща. Първото е железният принцип за всяко изкуство и всеки творец, изведен и от моделите на британския дизайнер, а именно истински произведения могат да се създават само с оригинално мислене и противопоставяне на вече съществуващото, на вече изнамереното. Второ, неформалният подземен живот, улицата и реалното битие на хората са незаменим източник на вдъхновение и генератор на нови идеи. И трето, не можеш да бъдеш талантлив създател, ако не отвориш рецепторите си за духа на времето, в което живееш, ако не се потопиш в философията и естетиката на това време. Александър Маккуин, лошото момче, което прави добра мода. Бъдещето му принадлежи. Това бе за днес. Благодаря за интереса, симпатията е взаимна. Довиждане, скъпи приятели!